Здравей, България! Добро утро! Веднага ви представяме гостите. Председател на столичната лекарска колегия към Лекарския съюз, доктор Асен Меджидиев, и Коста Чулаков, председател на управителния съвет и главен изпълнителен директор на ДЗИ, които са в студиото. Добро утро и добре дошли! Добро утро! С едно конкретно предложение и идея за застраховки, доколкото разбрахме, на лекари наистина на първа линия. Да, да покажем, ако искате снимката сега отново, да си припомним част от тях, които вчера ни казаха, че всичко ще бъде наред. Хора екипирани, готови на първа линия от инфекциозна клиника на ВМА, които освен, че работят денонощно за това да бъдем здрави и да помагат, повдигат и духа. А как ще гарантираме ние, че техният дух и кондиция ще бъдат вет, когато също имат да мислят за семейства. Често са в карантина самите те. Много често могат да бъдат и заразени. Какво предлагате? Значи, то вече не е предложение, а е факт. Споразумението, което и инициативата, която направихме съвместно с Столична лекарска колегия и застрахователна компания ДЗИ, създадохме застраховки за медиците, които са на първия фронт. За около над 1200-1300 медика ще бъдат застраховани. Какво значи това? Ако се заразят ли, ще получат и какво? Аз ще дам думата на господин Чулаков като застраховател. Той ще обясни точно за какво става въпрос. И втората новина е, че Столична лекарска колегия на Българския лекарски съюз пък създаде фонд на 12 март, с който на всеки един заразен колега с COVID-19 ще изплаща еднократна помощ от 800 лева. Колко са заразените ви колеги до момента? За 20 лекари? 20 и няколко лекара са. Да кажем, че те са в София 5000, нали така? В София са 9300 лекари. Софийска колегия. Това, което ние може да направим, направихме фонд, с който купуваме предпазни средства. Вече от 15 дни раздаваме предпазни средства на колегите. Маски. А сега тия заразените ще бъдат ли подпомогнати, които в момента вече са заразени? Естествено, да. Тия 20 ваши колеги. Всеки един от тях, но и другата инициатива ни е по-важна. Само нещо да уточним. Вие сте лекар в Пирогов. Аз съм завеждащ ушино-нос гърлоотделение на Пирогов. Имате ли представа, знам, че в 8 часа ще са подробностите, 40 годишен пациент, има това притесни много хора, който почина вчера. Имате ли някаква допълнителна информация от хирургов? Значи не е коректно да изнасям такава информация за пациент, първо. Доколкото знам, той е бил с оплаквания от преди да постъпи в Пирогов, 5-6 дни, но точна конкретна информация не мога да трябва да се бъде взета от ръководството на Пирогов. Тези застраховки на докторите засягат само тези, които работят с болни с коронавируси, понеже това е една от темите пък за парите, които държавата дава, и накрая се оказва, че има такива, които се чувстват ощетени, защото не знаят към този момент дали болният е с корона или с друго нещо, но вероятността е 50/50, а пък са изключени от сметката, така се твърди. При застраховките как ще бъде? Значи, при тези застраховки ние покриваме само хората, които се занимават пряко и са изложени на риска на коронавирус. Това е една инициатива между ДЗИ и Лекарския съюз в София. Това е най-малкото, което ние можем да направим, за да помогнем в тази ситуация. Знаем, че всички са се насочили в момента за предпазни средства да подпомагат лекарите, които са на фронтовата линия. Те са хората, които се сблъскват ежедневно с този много сериозен риск. И ние решихме, че това би било добре. Кой плаща за застраховката? Ние плащаме, ние предоставяме безплатно за застраховката. За 9000 души? Не. За София или за страната? Това е само за София. Само за София. По списък ще са 1200 безплатни застраховки, които ние ще предоставим. Само за хората, които са на фронтовата линия. Няма да покриваме останалите лекари. Реаниматори, инфекциозни... Да, също така. Медсестри, шофьори на линейки. Не само лекари, не само доктори, а и персонала, какво който става, е пряко ангажиран. Ако някой от тези хора на първа линия, не дай си Боже, заболее по отношение на застраховката? Ако заболее, ние ще изплащаме суми, ако той се наложи да лежи в къщи и също в болница. Какви? Ще бъде по-висока сумата. Ако трябва да се лекува в къщи, ще плащаме по 1000 лева. Ако е наложително да бъде лекуван в болница, 1500 лева. Това е важно. Със спешна помощ искам да попитам по-специално дали те са включени и каква част от тях, защото в спешните центрове са получили писмо от заместник министър Жени Начева. Аз това визирах. И пред нашия кореспондент и по места, във Варна, например, са изразили недоволство ваши колеги,
че 1000 лева, тези обещаните от премиера, ще получат само единствено тези лекари, за които се окажат, че са контактували с доказано заразени. Те сега питат, ние като отиваме на адрес, въобще не знаем в коя ситуация общуваме с заразени, кога не. И трябва ли да бъдат мотивирани да се заразят или да контактуват с заразени, за да получат? Има ли... Аз ще ви отговоря. Покривате ли ги тези хора? Ще ви отговоря. Цялата Централна спешна медицинска помощ на София, вчера съм говорил с директора на спешна помощ на София, доктор Гелев, да изготви дори списъците, които да ги подадем към застрахователната компания. 450 души, включително и шофьорите, ще бъдат застраховани от ДЗИ. И това, което и господин Чолаков спомена, при зараза с COVID-19, независимо дали ще имат болничен престой или не, ще бъдат обезщетени. Отделно Софийска колегия, пък всичките лекари ще бъдат също обещетени с 800 лева. Говорите. За София. Аз съм председател. Аз ще призова Асоциацията на застрахователите и други компании. Нека да помислиме тази инициатива. Изключително много благодаря на ДЗИ. Това е уникално, което правят. Да се подеми и от другите застрахователни компании, да се застраховат и лекарите в страната. Просто да поемеме по-голяма бройка хора. Тази идея. Призоваваме сега и другите застрахователи да направят така, че да имаме покритие в цялата страна. Абсолютно не сме ревниви. Ние с нашите сили и възможности, това е най-голямата колегия, разбира се, в София, решихме да направим тази инициатива за София. Ако други решат да се прекрепят, мисля, че ще бъде много добро и благородно дело. Аз ще спомена и кои са болниците, нали? Това са всичките реанимации в София, в които има настанени болни с COVID-19, спешните звена и отделенията, които са обособени за лечение на COVID-19. Това са в Военно-медицинска академия, Александровска болница, Пирогов, болница Света Ана, инфекциозната болница, белодробната болница, втора градска болница, пета градска болница и централна бърза помощ. А сега, като се замислих, ми давате идея, имате ли такава застраховка за обикновени граждани? Специално за COVID-19, питам. Специализирана застраховка за COVID-19 ние не предлагаме в момента за обикновени граждани, но нашите основни продукти при съществуващия клиентски портфел покриват всякакъв тип заболяване. Да, просто се замислих, че сега няма такава фокусирана специализирана. Добре, не правим я в момента специално за тази кауза, за да подпомогнем колкото можем и ние ситуацията, в която много се намирате. Е важно, много е важно, наистина. Благодарим ви. Успех на инициативата. С цялата надежда много малко хора да си ползват за страховките. Дай Боже. Един медицински въпрос само последно. Понеже чуваме, че 4 дни може да се задържи в гърлото, секрета на гърлото, вируса, преди да слезе надолу към белите дробове. Това така ли е? И примерно, ако хората, които си мислят, че са с прополис, пръскайки или други някакви медикаменти, свързани с гърлобол, могат ли да го спрат да слезе надолу този вирус? Значи, много са относителни нещата. Симптоматиката при различните пациенти с COVID-19 е много разнообразна и се съобщават най-различни съобщения от научните дружества по света. Но имаме ли чувство за чуждо тяло? Това е обяснено дори от Световната здравна организация. Имаме ли чувство за чуждо тяло в гърлото? Хрема, сухота в гърлото, температура, съветвам пациентите да потърсят лекарска помощ. И тогава лекарът да прецени дали се налага изследване.